Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Станко Томфа, до мен е Михаил Йосифов секстет. Здравей, макар ти да си сам, ти си основната причина да присъства този секстет на българската сцена и в момента се намираме на прага на нещо голямо, което се случва за вашата група, а именно дебютният ви албум. Как се чувстваш? Много добре, най-накрая да си имам дебютен албум. Това е така, между другото, този дебютен албум, доколкото знам, е отнел дълго време. Колко време изобщо отне? Ами, откакто съществува групата, аз искам да направя албум и от тогава подготвям парчета, някои от тях влезаха, някои още не са записани, не са влязли в албума, така че 4 години го подготвям. А чисто фактологически, като запис, много бързо го записахме. Може би за 2-3 дена чисто свирене, така успяхме да запишем парчетата, защото музикантите, които свират с мен, слава богу, са много добри и много бързо се оправят. Малко постпродукцията отне повече време след това, но това винаги се случва с всичко, което човек прави. Нали? Едно е звукозаписа, нали? Съответно, ако правиш филм, снимането, та ние звукозаписа го направихме за 3 дена и после за още 3 седмици го постпродуктвахме. А това издание се казва Счупени прозорци. Какъв е смисълът, който влагате в това заглавие? Еми, то е всъщност кръстен на едното от парчета, които записахме, то понеже е много счупено само по себе си като форма и като музика. И така си дойде някакси счупени прозорци и ни хареса като усещане хулиганското в това заглавие и решихме, че и целият албум може да носи точно тази емблема. Говорим за парчетата и че звучат леко хулигански като име, но аз знам, че в албума се съдържа два аранжимента на Моцартови творби. Той е бил страшен хулиганин, Моцарт. Още не е бил конвенционален за времето си. И да, всъщност повода да ги направим беше така, преди 2-3 години Христина Ангелакова ни се обади, слушата Христина Ангелакова, и каза: правим Моцартов фестивал и трябва да дойдете да свирите там с твоя секстет, но трябва да направите нещо на Моцарт. И аз си казах, ето каква инспирация сега. И седнах и написах аранжимент на 400 симфония, Лакримоза също направихме и Малка нощна музика. Казахме всичката важна информация около албума, нека да кажем още по-важното. Кога е промоцията, къде и благодарение на кой? Това е много важна информация, която ние сме длъжни да кажем, разбира се, защото действително Bushmills спонсорираха този албум, за което ние сме много благодарни, аз лично и колегите също. Пък промоцията ще се проведе на 6 април в студио 5, където Хилда Казасян ни покани и на нея също съм много задължен и благодарен за това, че тя също последните години подкрепя, освен секстета, всичките наши прояви като музиканти. С това се разделяме с едно пожелание всички ние да се видим на 6 април в клуб студио 5, за да подкрепим Михаил Йосифов секстет и тяхния дебютен албум Счупени прозорци.